Търсите ли апартамент в Бургас? Предлагаме модерни функционални жилища в квартал Славейков, на метри от Арена Бургас, в зона с отлична инфраструктура, зелени площи, транспорт и всички важни удобства без комисионна, без посредници. Получавате имот директно от инвеститора. Изберете дом, изграден от екип с доказано име. Зарков 78 стои зад над 115 реализирани проекта в Бургас и региона. Утвърден стандарт, който се вижда на всеки обект. Нашите сгради се изпълняват с високо качество и целият процес е под наш контрол. Разполагаме със собствена механизация и дългогодишни работници, които гарантират прецизно изпълнение. Опитните ни технически ръководители следят всеки етап от строителството. Нещо, което нашите купувачи разбират и търсят. Осигуряваме съдействие при кредитиране и индивидуални условия за наши клиенти. Помагаме на бъдещите собственици да получат по-добри условия при финансиране, благодарение на дългогодишните ни партньорства с водещи банки и опита ни в процеса. Най-важната стъпка – неангажираща лична среща, на която да ви запознаем с проекта, качеството и свободните апартаменти. Запишете своя час още днес. Добрите решения започват от правилната среща.